Проучване в Нидерландия е установило, че феновете на различни видове рок, хеви метал, готик, пънк, ритъмен блуз, хип-хоп и електронна денс музика, които са започнали да я слушат от малки, по-често участват в дребни престъпления. Това е факт, но има надежда. Вкъщи и в колата слушайте само ободряваща музика. Можете да повлияете и на децата си каква музика да слушат. Учете ги какви музикални стилове има. Помагайте им да разпознават разрушителната негативна музика. Музиката, която слушаме, влияе върху решенията ни. Затова избирайте мъдро и се пазете от проблеми.